Това е... И днес е там. Несговорна дружина не може да си почина. Несговорна дружина. Несговорна дружина не може да си почина. Не могат си почина. Не могат си почина. Демек няма да се разберат никога. Аз съм Константин и съм в школата на Обена от 8 години вече и тя се превръща в начин на живот. Не просто в школа, а в приоритет. Живот и Албена ни гледа като свои собствени деца и затова ние се чувстваме като дома си тук. Идваме с огромно удоволствие и не искаме да си тръгваме от школата всеки път. Започна като бях още много малък, доведоха ме и видях Албена, която ме взе за ръка и ми каза: хайде да правим етюд. Аз казах: не искам, и тя каза: моля, тук няма, не искам. Направих етюд и от тогава всеки ден етюди и така пие си всяка година. И така до живот. Бяхме на фестивал в Созопол, представихме Малкия мук и български спектакъл по Чудомир, Сено се казва. Първи места, поженахме големи успехи и сме много горди. Школата просперира. Добре, право, днеска я каза цялата без грешка, право. И другия път има сега задача. Още една басня, а може да е по-кратка, но искам хубаво. Орел, рак и щука. Хубаво да изговаряш всяка дума, бавно да я казваш. Стапо. Взимаш една тапа от вино, там майка ти ще даде, и я захапваш до половината и казваш: орел, рак, рак и щука. Я знаю по каква шпулка, и натискаш с езика, докато говориш, тапата, без да я пускаш навън. Я гризите, далеко е пак. И така казваш цялото бам, после без тапата да видиш колко ще. Така ще. Да. И ако има пулка към басната, трябваше веднага да я кажеш. Трябва да я залепиш за това. Та! Еди, какво си, еди, що си, еди, що си, еди, какво си. Пулката е, че истинският приятел не остава да е познава приятел. Добре. Добре, Христо, ми разбрава. Намери си една басна на Банчо Банчо, по-щи от тук.